какво става, хора? Ей ми ги таралещетата. Тук е единия, сега си ги къпа. Ей, агамата е тук. Сега си слагаме другия. Единия бяга. Ей ги и двата. Сега се пробвам да изкарам тревата. И по принцип ние си ги къпеме с една стара чека. Измиваме я. И къпеме е така. Имаме и ги къпеме. Това е най-забавната част. Това се пробва да избягаме до другото. Те нямат и една годинка, но са пораснали и то доста. Ей го и той. Ей си ги къпаме. Между другото, се къпаме и агамата, защото само едно къпене на таралежи се е много кратко. И затова се къпаме и трите животинчета. Но без Кари, кученцето ни, той не е семейството. Но между другото, са много сладки. А пък и те са доста мънички. И пише, че могат да плуват. А като хората. Все едно като хората. Белия е, може би, по-дълъг. Между другото, белия винаги тича, като се сложи на едно място. А и пък черния, той не е чак толкова. Той стрита лимонка през вечерта, защото клетката ни има дупки, точно за излизане, не така, все едно да отидат. И си тръгнаха. И излезе черния, не белия, а черния. Той скрита лимонка се едно. И пък белия, той пробва да се катери. И сега си ги оставя за малко. Агамата си ходи и всякъде. Ето я и агамата. Тук се гледа разгледа. И сега, може би, не ви казвам, че таралежите са най-лошите животни и най-добрите. Всеки се мисли отделно, но за мен таралежите са добри.
Само когато вие ги дразните или ги тормозите, те стават зли. Защото на мен това не ми е за първите два таралежи. Аз съм имал и още един, който умря за залост. Нали ние тогава го бяхме, имаше си той и чорапчик, в което се кресе. Си върна кръченчето, но гадно. И сме намирали още два таралежа. И това е първото видео. Сега се кача и още едно за агамата.